И към останалите акценти, на днешния 9 май се чества два празника. Денят на победата на СССР над нацистска Германия и Денят на Европа. Двата бележити, датата бележи прощавите окончателната капитулация на хитлеристска Германия във Втората световна война. Освен това е поставен посветение и на мира и единството в Европа. На 9 май се отбелязва годишнината от историческата декларация на френският министр на външните работи Роберт Шуман от 1950, в която се излага идеята му за нова форма на политическо сътрудничество на стария континент, която би направила войната между европейските народи немислима. Именно предложението на Шуман се счита за началото на това, което днес наричаме Европейски съюз. По случай Деня на Европа, президентът Румен Радев и вицепрезидентът Ильяна Йотова присъстваха на тържествената церемония по издигане на знамето на Европа пред сградата на президентството. На церемонията присъстваха и министър-председателя Главчев, кметът на София, представители на парламентарните групи от Последното народно събрание, евродепутати, посланници, дипломати и други.